Здравейте, приятели! Днеска темата е кой е дявола. Да разгледаме кой е той. Дяволът е персонификация на злото в аврамическите религии, често е разглеждана като бунтовен ангел или демон, враг на Бога и човечеството. В юдаизма понякога играе ролята на съдия, който изпитва хората, докато в християнството и исляма е въплъщение на злото и изкусител. Често се нарича с други имена като Сатана, Луцифер, Велзевул и Иблис. Така. В юдаизма Сатана първоначално е ангел, който Господ използва, за да изпитва човешкото благочестие. Така. В християнството дяволът е свръхестествено същество, олицетворение на злото, разбунтувал се демон и враг на Бог и човечеството. Често се асоциира с змията, изкусила Ева. В исляма Иблис, шейтан е огнено същество, джин, което се противопоставя на волята на Аллах. Имена на дявола, Сатана, често използвано в име в юдаизма и християнството. Луцифер понякога се използва за дявола, особено когато е описан като ангел пред падението си. Велзевул, първоначално име на филистимско божество, което в Новия Завет се използва като синоним на Сатана. Иблис, името на дявола в исляма. Така. Да видим Википедия, приятели. Статуя на дявола в музея на дяволите в Каунас, Литва. Вау! Дяволът е персонификация на злото, възприета в различни култури и религии. Той се разглежда като олицетворение на враждебна и разрушителна сила. Да се даде точно определение, което да покрива всички предания отвън проява на злото, е трудна задача. По-лесно и смислено е дяволът да се разглежда през обектива на всяка култура или религия, в която съществува дявол като част от митологията им. Историята на това понятие се преплита с теологията, митологията, психиатрията, изкуството и литературата. Развивайки се независимо сред различните традиции, исторически се появява в най-различни контексти и култура и само придавани различни имена. Сатана, баща на Луцифер, Луцифер, син на Сатаната, Велзевул, Мефистофел, описан е и по различни начини син черен или червен, имайки рога или не и така нататък. Идеята на дявола често се приема несериозно, но винаги, например, когато фигурата на дявола се използва в реклама. Думата произлиза от гръцкото, което се превежда като клеветник. Думата е заета в латински като диаболус. Древен Египет. Апофис е древно египетско божество, което е въплъщение на хаоса и е противник на светлината, и Мат. Мат е древноегипетска богиня на правосъдието, представяна като жена с перо на главата. Реда, истината. Той присъства в изкуството под формата на гигантски дракон. Сет първоначално Сет е бог на пустинята, войната, гръмотевиците, хаоса и виното в Древен Египет, както и много други египетски божества. Той е изобразен с човешко тяло и животинска глава. Сред египтолозите няма еднодушно мнение какво е живота, което служи за глава на Сет. Така. Сет първоначало се свързва като с положителни, така и с отрицателни роли. Защитник на Ра.
в слънчевата лодка от земя на Хауса и Узурпатор, който убива брат си, за да наследи трона му. Все пак по-късно той е демонизиран и започва да не харесва на хората. Според някои изследователи, демонизацията на Сет започва след като няколко държави започват да завладяват Египет през третия преходен и късния период. Сет, който по традиции е бог на чужденците, започва да се свързва с външните потисници, включително Асирийската и Персийската империя. Така. Именно през този период Сет бива особено очернен и поражението му от Хор е широко празнувано. От отрицателните страни на Сет се подчертава по това време той убива Осирис, след като и разчленява тялото на парчета и го разпръсква, за да не може да бъде възкресена. Гърците по-късно свързват Сет с Тифон, тъй като и двамата представляват зли сили, богове на бурите и синове на земята, които нападат главни богове. Нападат главните богове. Въпреки това, през този период в някои отдалечени райони на Египет на Сет все още се гледа като на героично божество. Сет е класифициран и като божество хитрец, който като бог на безпорядъка прибягва до измама, за да постигне злополучие. Така. Индуизъм. Най-ранните индуистки текстове не предоставят по-нататъчни обяснения за злото и го разглеждат като нещо естествено. Обаче по-късно текстове съдържат различни обяснения за злото. Според обяснението, дадено от брахманите, демоните, както и боговете, говорят истини и неистини, но демоните са изоставили истината, докато боговете са изоставили неистината. Но и двата духа се разглеждат като различни аспекти на едно върховно божество. Дори жестоки божества като Кали не се считат за дявол, а просто за тъмни страни на върховният бог, които могат дори да проявяват доброжелателност. Така. Да разгледаме снимки, приятели. Изображения. Ето. Той така изглежда, приятели. Вижте, това са снимки на дявола. Така. Това беше